Това е прословутата нощничка, с която така, беше тръма в очите на мъжете, особено на Радо. Ами, то си ми е в кръвта, явно. Аз от малка... Ох, Радо, извинявай. Ти какво казваш? Чакай, забравяй си пия хапчетата, нали? Забравих за паметта там. Това ми беше проблема в това в Игра на волята, че трябваше да играя някаква роля, която не беше... Не беше тази роля, която можех да изиграя. Радо е чист 100% манипулатор, да, така е. Да, беше ми жал за Радо, искам да допълня и наистина човек вътре психически се срива, колкото е си силен. Правилно ли разбирам сълзите ти? Опитала си се да направиш добро за някого, а то е било прието точно по обратния начин. Любов, от пръв поглед, любов ли бе да го опишеш? А кой е Кристоф? Кой? Кристоф. Защо? Здравейте, скъпи мои! Вие отново гледате След игрите с мен, Ваня Запрянова. Днешната ми гостенка сподели, че се чувства най-добре на арената, а не в социалната игра, но и се налага да играе и нея. Разбирам я много добре. За съжаление, в Игри на волята едното не може без другото. Какъв беше пътя на Силвия от началото на нейната игра до самият и финал? Ще разберем от самата нея. Добре дошла! Здравей! Силве! Добре заварила. Зрителите, предполагам, виждат как си дошла при мен. Аз съм просто много разочарована за това, че не ми каза, че днес сме на пижамено парти. Съжалявам. И аз чак да се приобщя към това. Съжалявам, не исках да замесвам в това нещо. Достатъчно беше с мене. За хората, които не знаят, това е прословутата нощничка, с която така, беше тръма в очите на мъжете, особено на Радо. Радост е кървата. Това са късите гащи и какво да ви кажа, вие преценете какво толкова имаше в тази рокля, че беше станала такава драма. Аз не мисля, че някой не знае тази нощничка. Тя стана... Това е най-известната нощница в България, според мен. Много скъпо ще я продам след това на търг. Да знаете. Каква беше толкова драмата сега? Ти наистина ли толкова искаш да ги съблазняваш мъжете с тази нощница? Какво толкова съблазнително в тази нощница? Чак толкова. Ти си се чувствала според мен като дома си на резиденцията. Човек като си е вкъщи и си ходи по пижама. Нали така? Ами да, как да спи в леглото? Жегата, лято е, все пак нямаме климатици в стаите. Как да се облека? С какво? С пуловера, с дългите гащи, да може да нарадваме удобно и на другите момчета. Не знам, ще питам Радо, като дойде, с какво трябваше да бъдеш облечена. А ти чули някакво такова мнение, същото, което е да е в подкрепа на думите на Радо, от другите мъже? Те имаха ли някакъв проблем с твоето облекло? Реално аз не чух нищо до момента, в който се скарахме на стопанството и тогава Радо повдигна въпроса за късите гащи. Аз даже ще останах в шок. За какво става въпрос? И след това попитах другите. Вие хора имате ли... имате нещо против това? Ами, да, имаме. Каролис. Бях станала изумена, нали? Все пак по нищо не са показали, че по някакъв начин се притесняват. Всъщност, аз не бях единствената. Ние всички бяхме с пижами, обаче моята, нали, пижама беше снимана най-много. И обсъждана най-много. Не знам. No. Някакъв двоен стандарт може би се е заформил. Добре, мислиш ли, че може би това е поради факта, че ти още във визитката си сподели за това, че умееш да манипулираш добре мъжете и може би това са повече с женски хитринки. Този вид манипулация. Затова ли точно такъв тип мишена беше поставен на твоя гръб? Аз какво мислих да е визитката, не беше точно така. Но, нали, знаеш се пак, че трябва да има някаква драма, трябва така да има нещо интересно, пикантно. И затова така нещата се получиха, затова визитката ми беше толкова провокативна. Може би Радо просто се е опитал да те захапе по някакъв начин и си да търсил различни приеми. Радо трябваше нещо да направи, защото той усети в началото, че малко дразнеше мъжете и той трябваше да предприеме нещо, за да не се обърнат срещу него. Защото наистина имаше такъв момент. И аз бях най-удобната мишена за това. И всички радушно го приеха, защото все пак се случи да играят, се метае към кой ще се насочи. Вид, нали, омраза или
такова влияние. Така че всеки пое това доста радушно, с отворени обятия. И аз се оказах на пангара. А другите жени защитиха ли те в този конфликт? Не. Нито една не подаде глас. Да. Въпреки, че всички ходите с пижами, всички ходите с къси панталони. Да, наистина никой не ме защита. Това ме направи впечатление. Няма да влизам в подробности. Защо? Дори самата Вики, тя имаше доста изражена пижамка, плотниче с много впити гащи и слизаше така постоянно в кухнята. Обаче, нали, това не прави впечатление на мъжете. Знаеш ли, до голяма степен начина, по който се развиваха нещата при теб, ми напомнят на начина, по който да се развиваха и при мен в моя сезон с моите конфликти с Тодор. И при нас имахме доста конфликти, които оставаха между мен и него, и никой не се опитваше да заеме страна, когато камерите бяха включени. Но когато камерите се изключваха, доста голяма част от племето заемаше моята страна, mm-hmm. което много ме вбесяваше. Да. Това е така, може би, защото в крайна сметка си в предаване. В реалния живот, може би, доста повече хора биха застанали за теб. Разбира Но когато си в предаване и заемеш такава конфликтна страна, било то твоята или неговата, това автоматично означава, че можеш да станеш с мишена и съответно ти после да бъдеш в така епицентра на събитията. Така е, хората ги е страх наистина и никой не повдигна глас. Докато мен не ме притесняваш това, стана мишена. Аз съм защитавала, когато имало възможност, защитавала някой, особено когато усещам, че е неправдоподобно. Ако, примерно, мъжете бяха направили това с Виктория, със сигурност, вярвай ми, аз нямаше да държа устата затворена. Просто защото не обичам несправедливостите. И за мен това си беше несправедливо. Със сигурност бих могла да кажа, че не обичаш несправедливостите. Често беше обвинявана от зрителите за това, че си неискрена в моментите, в които се разплакваш, за това, че пращаш някого на елиминация или номинираш и в същото време плачеш за него. Аз вярвам на тези твои сълзи поради простата причина, че съм абсолютно убедена, че ти си била раздвоена между отговорността, която имаш към своята коалиция и чувството за справедливост, което носиш в себе си. Не греша, предполагам. По-добре от тебе не мога да го кажа. Аз, както се видя, нямам дар слово, което ми е наистина проблем да мога да се изразя както трябва. Но това си е някакъв мой дефект, който съм си го приела. Така, какво казваш? Чакай, забравих си пия хапчетата. Забравих за паметта там. Питахте дали искрени са били твоите сълзи или не, крайна сметка. Шегувам се. Аз не съм добра актриса по принцип. Аз ако бях добра актриса, може би ще съм в киното. Правила съм много опити, не се е получавало. Съжаление. Ходила съм на актьорско майсторство и в Лондон, и при Билало бях тук и в Париж. Обаче не става от мен актриса. За съжаление, да. Така че... Да, но аз съм чувствителен човек. Си вярват в твоите актьорски заложби. Те вярват, защото те няма как да го разберат това. Те няма такава чувственост. Може би не гледат нещата по такъв начин. Няма така сантименталност. Аз, въпреки че образа ми, който отдаваха на желязната леди, която дошла да реже глави, да маха мъже и безчувствена, защото аз наистина много често виждах лицето си такова строго, студено. Това не съм аз. Смисъл, аз не съм чувствителен човек. И такива емоции ме докосват. И аз мога да се разрева. И сега мога да се разплача. Не дей да плачеш сега. Но това нещо, съм добра актриса. Явно още те държат емоциите. Да, държат ме емоциите. Да. И наистина, просто от радост беше това, че Ангел се върна. Даже и на Мириана, че се върна, ми беше много... Бях много щастлива, обаче не го показах, защото нали, ролята ми беше такава, да съм срещу Мириана и нямаше как да покажа и там емоции. Какво ти кажа? Желязната леди, която все пак притежава много голяма палитра от емоции. Да, така, наистина. Силове, ти си един от малкото хора, които не смени племето си през цялото време. За съжаление.
Ще си поговорим малко и за това по-късно. Кажи ми, как се чувстваше в началото в племето на силните и с какви чувства си тръгна в края? Племето в началото, още като се запознахме, ми се стори много странна комбинация от толкова различни хора и всичките са по 20 години по-малки от мен, че и повече. Освен Радо, който още не ми направи впечатление в началото. Беше доста безличен. И това беше първият поглед. След това вече като се сплотихме, като събрахме, като победихме, някакси тези хора станаха семейство за мен. Всички ги приех много, много близки, много навътре и като част от мене. И затова може би така бях в шок, когато чух срещу мен такива неща, нали, относно сълзите, относно нощничките, такова злорадство, злобеене. Става ми много странно, защото ние не сме имали конфликти и по никакъв начин не са ми показвали. Това става задкулисно нещо. Харесвах си племето. Задам и друг въпрос. Как го напуснах? Това племе, което напуснах, не беше това вече племе, което влязохме. И аз го напуснах много щастлива. Излизайки, аз просто направих така, защото нямах търпение този момент да настъпи, тази свобода просто да се махна от там. Почувства облегчение. Да, това нам е една голяма тежест от плещите. Ти не напусна баш-баш веднага, отиде в изолатора. Да. Радваше се, че отиваш на някакво... Това е вече когато след изолатора. А ние коментираме в момента за силните. Добре. Така, наново. Добре. Значи предпочиташ да прекараш времето си до края на предаването в изолатора, отколкото в племето на силните. Да разбирам ли така? Ами... Единствен човек в това племе, който въобще приех като близък, който ми беше опора, с който бяхме като сродни души, това беше Анджи. И само единствено заради нея, така, преди този факт, нали, исках да съм там. Обаче реално изолатора за мен е място, където аз мислех, че ще се чувствам добре, защото ще съм сама. Много обичам съм сама. Да ми е спокойно, да няма толкова хора около мен, да ме натоварват, да искат нещо, да не искат нищо, да се правят на някакви... Това всичко доста натоварващо психически. И отивайки в изолатора, аз си представях, просто няма да има никой, ще съм сама. Също аз мисля, ще имам момичета там. Това ми беше на мене първата мисъл. Това чух някакси, може би това съм искала да чуя, че има момиче, което трябва да защити. Вики. Uh-huh. Аз мисля, че Вики ще е там. Викам, окей, Вики ще трябва пак да видя, да я прегърна и просто да си кажем някои неща, чисто човешки. И така. Мислих, че изолатор ще ми е като някакви спасение. Неприятна изненада беше за теб, че виждаш Радо и Павел, може би? Не, аз много се зарадах на Радо. Много се зарадах на Радо, наистина, защото не го очаквах. Отношението към Радо някакси много странно. Той човек... хем много го харесваш, хем също време много те дразни. Много добре да те разбирам. И аз наистина се радвам, че го виждам, защото ние, между другото, Радо, когато си замина от племето, ме ми става много скучно. Нямаш с кого си общувам. Радо все пак е на моите години и с него имахме много такива интересни моменти, но сме си говорили, ние с него постоянно някакви неща ни се случват. Смешки сме имали пред камерите, това, нали, не се даде. Имахме много добра комуникация, въпреки всичко. Дърляхме се, но това беше интересно. И като си замина Радо, ми става много скучно. И аз се зарадвах да го видя по момент наистина, но неговото посрещане беше малко студено. Грозно, студено, почна да мрънка, почна да ме набежда пък в някакви неща и аз бях, ей, Радо, стига бе, човек. Тък му се зарадвах и ти сега ме накара пак да
да те намразен. Ти имаш един много готин синхрон, който каза, че сте като Том и Джери двамата с него. Постоянно се гоните, ама постоянно се търсите един друг. Да. Ми реално на него май нямаш с кой толкова да си общува. Те опитаха двамата с Павел. Може би заради това те е посрещнал по този начин Радо, а не заради това, че си ти самата. Искаха да прилагат някакви психотрикчета, атаки на всеки нов, който идва в изолатора. Да. Повлияха ли ти тези неща на теб? Аз така не можах да им схвана логиката на техните трикчета. Честно. Защо? Трябваш нещо по-хубаво да измислят. Ми не знам това, където не можеш да излизаш, където трябва да спиш в дъното, пък не може оттам на входа. И някакви такива неща глупави. Аз и до ден нещо не мога да разбера. Виж, ти не ги разбираш, обаче пък на човек, който биха му повлияли, може би на Вики повлиях доста цялото и идването и на изолатора, и всичките неща, лъжи, които и накъка ни жиха след това. Да, може, не съм го гледала, нямам идея. Хванахте в крачка. Да. Добре, Силвия, кажи ми, в началото на играта ти имаш ли план как да играеш стратегически или коалициите и стратегиите дойдоха в хода на твоето участие? Никакви планове. Аз не обичам преднамерените неща, подготвените, плануваните. Затова нито съм търсил контакт с абсолютно никой от които ще участват в игрите. Не съм искала да влизам в никакви коалиции. И не съм имала планове. Единствено с Анджи така бяхме общували, защото ние се видяхме на кастингите и тя каза, че иска много женска коалиция, че трябва сме заедно, се държим. И аз не съм и казала, нали, че ще... защото не ми бил такъв плана. Иска просто да игра с хора, с характер. Не съм необщителна, но не мога да общувам с всеки. Мисля, ако някой ми е скучен, не мога да си скрива душата, не мога да... мога да си ти кажа някоя дума, но не мога да продължа с него да общувам. И исках да играя с хора с характери. С такива хора мога да продължа напред. С хора, които наистина ми е интересно. Като Анджи, дори и Радо. Но това не го видях толкова в нашето племе. И самата игра тръгна по такъв начин, че аз и да не исках, аз пак влязох в тази коалиция. Мисля, нямаше как. Мъжете бяха се настроили. Наложи се. Наложи се. Мъжете бяха настроени по един друг начин срещу мене. И така тръгнаха нещата просто. Кажи ми, ето ти си имала някакви евентуални намерения. Харесал ти е Радо като характер, като силен играч, може би. Защо се зароди този конфликт между вас? Толкова рано. Защо не успяхте да заиграете заедно? За Радо... на първия съвет, който трябваше да отидем, Радо ми беше казал преди този съвет, ми беше казал, че слабото ви звено е Виктория и смята, че тя трябва да се махне от играта, въпреки че Мириана реално беше слабото звено. Тя доста несигурна беше в елементите, които минаваше и то се виждаше, нали? И аз тогава се застъпих за Вики. Казах, че Вики има доста хъз в нея, доста сила и тя захапе ли, няма да пусне. Докато Мириана е малко доста колеблива. И това също ми изяде главата, защото Радо може би тогава прие, че аз искам да правя женска коалиция и... И оттам тръгнаха нещата накриво. Дай му на Радо нещо от муха и той ще направи слон. И оттам нещата тръгнаха по този начин, да. Какъв играч мислиш, че е Радо? Радо е... Той е много интелигентен. Усеща на къде духа вятъра. Усети как ще му се... как ще трябва да му бъде играта. И тръгна по този път. Той видя, че дразнаше много хора в началото, по начина си, изказа си, по нещата, които правеше, те много не се виждаха реално, но ние си ги знаем. И беше настроил срещу себе си почти цялото племе. И понеже това го усети, Радо предприе друга стратегия, той, както казах, интелигентен.
И започна си мери приказките, започна да, така да, да внимава какво говори. И реално да насочва, да контролира нещата, да насочва вота към, към този, който той иска. И понеже вижда, че ние сме, те са млади, неопитни и могат да се контролират. И той умело го правеше. И така случиха нещата при него. Радо е много силен играч, наистина. Той е жесток. Мисъл, до такава степен, ако трябва да положи някаква жестокост, той ще го направи само и само да върви напред. Значи можем евентуално да кажем, че е манипулатор. О, Радо е чист 100% манипулатор, да, така е. Добре, кажи ми за първото ти капитанство. Се получи една много интересна ситуация. Да. Ти трябваше да гласуваш за себе си, но всъщност наложително ли беше това нещо? Направи го с голямо нежелание. Да. И отнесох защо хейт. Защо го направи? Да, защото... Тогава вариантът беше или ти, или Виктория. Да. Виктория продължаваше да е във вашата женска коалиция. Беше ли се пропукало твоето доверие към нея в този момент вече? О, да. Моето доверие така беше пропукало леко, защото аз виждах нещата, аз ги усещах, че тя не е на 100% с нас, че ако има някаква възможност, може би ще отида нататък. То се видя. Това, което се видя на екран, аз това го виждах и там. То беше много явно. И взех това капитанство, защото даваше два гласа в повече, защото ако беше при Вики, мъжете наистина щяха да я обградат, щяха да я привлекат, щяха да направят всичко, да повярват тя, че те ще върват заедно и тя може би щеше да да мине предаде в другата коалиция. Да. И за да не се случи това, предприех тази стъпка, знаеки, че ще насочат, нали, доста омраза към себе си, но трябваше да го направя. А ти сподели ли тези свои опасения с останалите жени от коалицията? Да. Вики го знаеше това много добре. Ние сме си говорили преди съвета, не знам как Вики го забрави. Преди съвета. Ние сме си говорили това преди да се стигне до капитанството. Вечерта нямаше камери, наистина. Говорихме си да плюсовете и минусите, но тя уж се съгласи, но се съгласи с нежелание. Някакси не й хареса тая идея. Тя просто искаше да бъде капитан, да се чувства така... Важна и оценена по някакъв начин, но това беше илюзорно. Това не беше, защото те просто искаха да ни скарат. Те мъжете радно ли? Знае за какво става. Той радо искаше да ни скара и това беше целта. Те усетиха, че има някакви размествания на пластовете във вашата коалиция и точно от това се възползваха. Ама ясно е то, като бял ден. Радо е обигран, определено. Радо е много интелигентно, за това ме кеф. Аз обичам такива хора, въпреки всичко. Кажи ми, защо не искаше пък ти да заемеш този пост? Ти толкова много се търпаше и обясняваше, че не искаш да си капитан, но се налага. Да, и всички казаха колко съм желала този пост, така неистово да съм капитан. Я не знам защо, откъде се видя, че съм го желала толкова. Аз не съм видяла такова нещо. Ти сама си казваше, че... Добре, искаш ли всъщност или не искаш? Не, защо не обичам да поемам отговорност. Е така... Не вярваш, че ще се справиш или се чувстваш комфортно в тази роля? Виж, както го казах и там, да си капитан на хора, които искат да си капитан, които те ценят, които имат уважение към тебе и сте избрали да си капитан, защото са видяли нещо в тебе, да, аз тогава ще дам всичко от себе си, нали, да бъда капитан, ще направя всичко възможно. Обаче ситуацията беше много зле, смисъл, знам, че всички са срещу мен и аз съм капитан в това племе, аз знаех какво ще последва и знаех си цялата реакция и цялата така насмешка в тези мъже. Детска градина, не знам, това беше много смешно. Това беше тази цялата ирония, не мога разбера. Мисля, поради тази причина, ако наистина искаха те, нали, да съм капитан, нямаше да е проблем, но реално... Добре, не мислиш, че малко им помогна. Затова още повече е да се опитват да те подтиснат точно в този момент. Ти сякаш сама се изолира точно в този период. Да. Знаеше, че те не одобряват твоето капитанство и сякаш още повече се отдръпна от тях. Ами, защо го направи тогава? Не мога да общувам с хора, които имат такова негативно отношение и
ти как би се чувствала в компания с хора, които знаеш, че по един или друг начин не те харесват? Аз съм сигурна, че в реалния живот ние ще се харесаме и така нататък, но самата игра, те не те харесват. Uh-huh. И ти трябва си там. Аз не мога да общувам с такива хора. Да, ама не си в реалния живот, в играта си. Да, ама и в играта не мога. Сега заради една игра да... аз опитах... Как го кажа? Да играя роля. Това е играене на роля. Тоест, да пренебрегна емоциите си, да си общувам с тях, на мен не ми се иска, нямам желание. Не успя да изиграеш до края да играя тази роля. И това ми беше проблема в това в игра на волята, че трябваше да играя някаква роля, която не беше тази роля, която можех да изиграя. Кажи ми, освен Анджи, която безрезервно те подкрепеше, имаш ли някой друг, който точно в този момент, когато наистина се беше тръпнала, никой не се опита да те разбере? Никой. Те са малки, какво да ме разбират? Те са дошли да играят хората, не са дошли тук да разбират емоциите на другите. Аз ги разбирам. Но наистина там, когато си в изолация и като получаваш толкова омраза от всякъде, аз не съм свикнал да получавам толкова омраза. И това ме се видя като шок. Викам, какво случи тук? Сигурно нещо... Нещо ги дразниш нещо много. Нещо е стало. Може би заради това, че са видели доста голяма конкуренция, заради това, че също се опитваше да дърпаш конците, може би, в женската коалиция. Тя ги беше страх, наистина, на тая женска коалиция. Мъжете им трепереше... Имаше защо. В смисъл, това е първата женска коалиция, толкова дълго задържава се. Да. Нормално да се страхуват. Добре, аз искам да разнищим цялата ситуация около тази... Мъча ли те? Това уиски ли е нещо? Не. Не съм ти си по уиски, съжалявам. Защо така? Поне малко. Кажи ми сега, в така, последните епизоди, де си сподели на останалите, че в основата на тази коалиция не си ти, както всички си мислихме, а Анджи. Вики също ми каза нещо такова по време на своето гостуване. И ти изпадна в шок. Аз изпаднах в шок. Наистина не вярвах, защото за мен, предполагам, че и за по-голямата част от зрителите, истината е, че ти си основателя на тази коалиция. Да, то затова беше насочено към мен цялата тази негативна енергия, защото си мислех, че аз съм човека, който ще гони силните мъже и... и така. А ти ли си всъщност или Анджи наистина е основателя на тази коалиция? Ами... То не се вижда, май. Анджи е човека, който вляза с такава идея. И Анджи е човека, който наистина сплотяваше жените, която съумяваше да ни сплотява. Защото, както Вики, така и аз, ако някой не ни харесва, просто не може да си с него, да общуваш. И това беше трудното при нас. Докато Анджи успяваше. Добре, защо тогава всички те нарочиха за главата на тази коалиция? Да има драма. Включително и другите племена. Ето Гешев беше изненадан от разкритията на Деси, че Анджи е в основата на това. Много интересно. Така... И ме казвано така... Не знам. Така ти изглежда отстрани. Ангел беше във вашата коалиция, така че тя си беше шарена коалиция до един момент. Имаше по един мъж за свят. Опита се да предърпаш и Каролис. С него обаче не се получиха. Не съм точно. Това беше идеята на Анджи. Аз като на метап бях казала, че Каролис... На времето, когато участвах в Survivor, така един от мъжете стигна до финалите, подкрепен от жените. И той беше един от евентуалните победители. И така може да развие за Каролис. Аз просто това го... Опита се да приложиш тази стратегия. Това го казах само, нали, не съм го заявяла, защото ние с Каролис не се разбирахме толкова много. То е много готино момче, ама реално много малък, някакво толкова си кажем с него. И всъщност идеята дойде от Анджи. Тя искаше да говори с него и искаше да го придърпа, защото те с нея се разбираха. Те двамата си имахме приказка. Аз нямам с него приказка. А защо ти говориш тогава с него, а не Анджи? Ами, защото така... Трябваше да бъде ситуацията. Ти си говорителя на женската коалиция. Не точно. Анджи е човека, който говори много добре. Просто такъв, така е излязъл кадъра. Интересно. Иначе, да, така е.
Кажи ми, тази женска коалиция, тя имаше потенциал да се разпадне заради колебанията, които назряха в Вики, така от един момент нататък. Смяташ ли, че идването на Поли беше спойката, която ви беше нужна, за да се задържите? Беше ли ключово идването на абсолютно Поли? Абсолютно. Съгласна съм. Идването на Поли беше абсолютно ключово за тая коалиция, иначе нямаше да има коалиция. Поли, да знаеш, виновна си. Виновна? Че дойде. Ще си поемеш отговорността за най-дългата женска коалиция. На кастинг битката, която загубихте всъщност, ти беше единственият човек, който не искаше да залагате на Красима. Да. Защо смяташ, че другите не те последваха в мнението ти и не те послушаха? Ти беше много категорична. Все едно знаеш какво ще се случи. Да, даже чух, че му повторя 100 пъти, 101 пъти. Не знам как се случва така. Имаше наистина много правилни доводи, поне според моята преценка. Чакай си оправя нощницата. Супер си си. Сега виж, мъжете като тръгнаха срещу мен всички, те няма как да си прекършат егото и да ме послушат. Защото тяхната цел беше на всеки възможен момент да ме хейтат, да казват колко, нали, не ставам за капитан, или как не съм казал така, как не съм дал идеи за битки, как не съм дала хиляда неща. И нямаше как да ме послушат. И тук, нормално. И стигаме до този съблюмен момент, в който битката е между тебе и Калоян, кой ще излезе от играта, от племето. Да. Надяваше ли се да си ти? Честно ми кажи. Или в този момент нещата бяха закрепени и ти беше окей да си в това племе? Когато изпратихме Калоян... Да. Аз нямаше как да съм аз. Аз го знаех, че не да съм аз. Ако Вики се беше обърнала срещу теб, можеше да се получат нещата. Сега ще ти кажа нещо много интересно. Кажи ми. Вики. Да. Вики наистина беше се обърнала срещу мене. И можеше да мине в другата коалиция, обаче следващия момент разбра, когато аз бях на елиминационна битка и се върнах, мъжете бяха решили, че следващия път няма да съм аз, а ще е Виктория. И Виктория се притесни. Тя всъщност да се окажеш от човек, който си бил въздигнат от тях на пиедестал, изведнъж да се окажеш човека, който те иска да гонят, това си е шок. В смисъл защо? Вики беше много притеснена и много оплашена. И точно в този момент, когато разбра, че може това да случи с нея, тя тихичко си събра, както към багажето, и се върна в коалициката на уютно и на топло и на сигурно. Точно в този момент тя си промени отношението към мене. На една битка бяхме на плажа и видях как Вики за първи път така доста ренесан, не ме гледаше с тези очи на някакси с така топлина и някакви много хубави думи беше казала към мене и аз тогава забелявах, че Вики се връща. Тя дали това се върна. Защото беше. Да. Ето, за това ми харесва гостите ми да идват при мен и да ми разказват неща, които да не сме видели ние. Защото аз го сещам тия неща. Просто това беше момент, в който тя се върна. Тя се оплаши. Така е. Калоян си тръгна от племето. Калоян го изпратиха. Настана женско царство. Тежко и ми горко тогава на Радо и на Каролис. Буквално колихте и бесихте, дето има една такава приказка. Да. Ти в един момент изглеждаше, че се проявява доста голяма състрадателност към Радо. Да. Виж как знам, какво ще кажеш. Еми, ти си го преживява, няма как. Аз имах състрадателност към всички. Състрадателната Геновева. Чувал ли си? Особено след като вече и Каролис напусна играта и Радо стана сам с всички вас. Как се чувстваше тогава към Радо? Наистина, беше ли те жал за него когато в този момент? Каролис още беше в племето? Не, когато си тръгна. Да. Той доста се настрои май към вас в този момент. Ами да, беше му тежко на човека. Все пак остава сам. Той за себе си, и за Каролис, дали и за себе си, си е страшничко все пак. Абе, колко пък да е страшно? Сам виж как се оплаква. Добре, де голям рев не беше това за номинация. Като трябва отиш на номинация, голям рев беше. Голям мрънкане от всички мъже. А в обратния вариант, като се случва това нещо, някой да е мрънкал. Жените приемат номинациите май доста по-леко. Мрънкаше ли някой? Аз не знам. Просто до сега не се е случвало. Това наистина е голям прецедент в
историята на Игри на волята с толкова дълго задържава се женска коалиция. Да, беше ми жал за Радо, искам да допълня. И тогава, нали, имаше този страх от блатото, човек от блатото, който ще дойде, който трябва да изпрати някой от нас на, на него място. И тогава аз и Анджи, поне ние много сме еднакви, така като душевност, и на двете ни беше много... Искаме някакси да има мъжка, да има солидарност, да има... Примерно да дадем шанс и на Радо. Не само на нас. Защото стигаме до такъв етап, Радо заслужава, не може ние да отиваме напред, а примерно той да по някакъв начин да изгърми. И затова аз и Анджи го казахме на масата, ако дойде човек от блатото, ние с него да не говорим и да не увещаваме, примерно да гласува за Радо, да го изпраща него и така нататък. Самия човек той да си реши, защото да не даваме наклон. Да дадем някакъв шанс и на Радо. Това не знам дали се излучи. Аз излучи се, да. Да. Но Радо тогава не го разбра това. Много странно. Но може би не е искал да го разбере. Може би ако се настроил прекалено вярвал. Много, да. Той не вярваше. Той в принцип е Тома неверен. Той на жена не вярва. За него жената е ниша форма, за така да чисти, да готви в къщи, да слуша. И да не проявява много глас. И сега поне се среща с жени, които така не са такъв тип жени. Малко имаш проблем, особено при мен, нали? Пълен патриархат да, при него. Да, патриархат. И той може би за това беше сляп за това нещо, което се случи. Имаше ли някаква хипотетична възможност да заиграете с Радо, ако се беше върнал след тази капитанска елиминационна битка? А, да, разбира се. И след сливането особено. Да, разбира се. Всъщност, идеята Радо да капитан, аз се предложих на момичета. И Анджи това го прие също. Вики малко време отне. Само Поли имаше... Поли после... 100% резерви за това. Но аз интуитивно знаех, че така трябва да стане. И явно интуитивно съм усетил, че ще отпадне. Но Радо, когато си замина, наистина ми става много скучно. Аз си към край. Какво ще правя сега? Нищо. Замина ми човека, който... Дойдоха нови попълнения, направиха ти го весело пак. Не точно. Женската ви коалиция и тогава имаше числено превъзходство, въпреки Борисенко, Калоян, Деси, които дойдоха при вас. И стигаме до този момент. Стигаме до този момент обаче, че въпреки численото превъзходство, тази женска коалиция започна да се разпада. Да, тя много се пропука. Защо? Ти ли беше наистина главният инициатор на това пропукване, както беше обвинена от Вики? Или е имал момент, в който преди това започнаха да се прецакват нещата? Както Вики каза, че тя психически се е сринала вътре. Наистина човек вътре психически се срива. Колкото да си силен, когато два месеца срещу тебе има вид атака, целенасочена, по един и същи начин и ти накрая се побъркваш, защото това е един илюзорен свят, в който попадаш. Ти нямаш пример отстрани, нали, дали има нещо по-добро, дали... Объркваш се. И в този момент то застане това нещо, си има и предистория. На никой не си седеше вече реално, особено на Вики, на Поли. Това искам да го кажа, защото това не се вижда. Ние в стопанството си говорехме, че Вики или Поли, ако се наложи да се гласува, да се отиде на съвет или нещо да стане, те да са първите, които да си ходят. Да. И тази игра, и ти като виждаш такава такова нежелание вече, и ти се чуеш добре какво ще правиш, какво става, що случва. Особено преди тази игра с колелото на смъртта, където не направиха нито на точка. Поли, тръгвайки преди играта, каза, моля ви се, ако загубим, гласувайте за мен, искам да си ходя. Това без камери. А интересно, че когато има камери, те точно двете, когато дойдат камерите и трябва да кажат това, нали, не искаме да се оставаме, те също казват, ние нямаме страх, ние не се страхуваме да отидем на битка, на елиминация и така нататък. А те всъщност, защото искат си ходят. Добре, каква може да е причината за това? Ами защото доста тежко психически и физически. Там ти много добре знаеш, че се участва. Да. Това по цял ден
цял ден да не правиш нищо, да чакаш битките само, да имаш интервюто от сутрин до вечер, да си губиш времето, знаеки, че примерно отвънка нещо те чака, нещо се случва. Ето Виктория примерно ревеше за нейния приятел постоянно. Тя беше казала, че е минала любимата битка и вече готова си ходи, когато дойде момента. Няма никакъв проблем. Според мен цялата ситуация с психоатаките, които племето ти налагаше, вече са ти повлияли, защото да. Това е в един изключително напреднал етап на играта. Да. Минали са по-голямата част от снимачния процес е минал и това е един много дълъг период, в който ти трябва да преглъщаш себе си. Ти го разбираш. Абсолютно. Разбирам те. И тогава, когато бях провокирана на терен от определени думи, и аз казвам, ще поема вълната женската коалиция, знаеки, ще рискувам, една от нас трябва да си ходи. Имаше две жени, които искаха да си ходят. Ми, ако искат, ето сега е момента. А ние оттам нататък ще се оправяме. Това беше в моята глава. И защо се получи това бъркане след това? Защото бях малко по-рязка на масата, може би не трябваше да го казвам по този начин. Както се казва, това ми беше грешка, че трябваше да го обсъдим с момичетата. Защото, според мен, егото на Вики не позволи да приема този факт. В смисъл, че го казах така рязко. Mm-hmm. Може би, ако бяхме си поговорили, тя за това, че сигурно ще... Ти да. И Анджи сте помогнали те да са толкова напред в играта. Сега не. Аз не смятам, че ние с Анджи сме помогнали чак толкова много. В смисъл, да, Вики два пъти ще да бъде номинирана. И аз се застъпих за нея. Ами то това си е... Да. Това така. Си е работата на коалицията. Но, така. Но това е взаимно. Това не е, че ние сме ги носили на гърба. Това е взаимно. Една без друга. Спокойно ще ти кажа, ако нещо... Всичко е наред. Радо, извинявай. Прилична си, не се притеснявай. И затова беше това моето объркване. После, защо Вики така реагира... И аз бях в шок. Вики, защо така реагираш? Нали искаш да си ходиш? И тя каза ми, да, ама не е по този начин. Не е по този начин, по който ти реагира на маса. Явно съм изжегнала егото. И тя се обърна срещу мен. И Поли, тя както искаше да си ходи. И тя реши, че ето, виж ли, аз направих нещо лошо. Лоша съм. Предал съм коалицията. И така нататък. Аз също исках да направя добро. Пренебрегвай си себе си и коалицията, нали, цялата тази коалиция. Защо ми иска да си ходят, ами си ходят. Към последните епизоди те обвиниха, че си объркана, че не разбираш играта. Ами точно по този факт, защото аз очаквах, че Вики наистина искаш да си ходи, а тя реагира толкова крайно. И аз искам, добре, сега какво искаш. И в този момент бях много объркан, какво да правя. Дадох някаква дума там и това. Аз много глупости говоря, сега знаеш. Понякога се случват глупости. Казах някаква така, нали, може би бях провокиран, както ти казах, едно или друго нещо. Ти самата искаш ли да останеш в играта? Имаше един въпрос от страна на Ралица на съвета, когато те попита докъде точно искаш да стигнеш и ти каза до финал, може би. Може би ли беше пак наистина? Пак роли съм играла нещо. Искаш ли наистина да стигнеш до финала? Беше реално... ли се насетила наистина от емоциите, които те тресяха през цялото време? Или? Реално, аз може би моето мислене не е правилно за тази игра. Не съм си взела полука нито от Survivor, нито от втория и сега. За мен винаги е било правилно хората, които имат възможности, които са по-добри, те да прожат напред. И... А ти да не спече... смяташ ли себе си за такъв човек? Точно в този момент на съвета, това, което се случи, аз... Реално, като го слухах за Вики, знаеш, че особено, защото тика си ходи. Обаче нейната реакция, ответна реакция, ме шокира и аз се почувствах, че съм предала. Че предадох Виктория. И за мен предателството си е наказуемо. Защото си предал, трябва да бъдеш наказан. Искаш да кажеш, че действията и коментарите на останалите са те накарали да се почувстваш недостойна да стигнеш до финала? Не, аз себе си, сама за себе си, след като съм предала или не съм си удържала на думата. Да, но това предателство... Да. Ами така е било в този момент. Ти го възприемаш заради чужите думи, а не заради самата себе си. Това...
Така е. Но там наистина напрежението е голямо. И в момента това ми е било мисълта, че аз наистина съм предател. Силва, ти наистина имаш огромно чувство за огромно чувство за справедливост. Що не си по уиски тук сега? Защото и аз трябваше да пия, нямаше да те оставя сама, а пък карам. Не мога. И понеже ми стана гадно в този момент и аз бях го слово за Деси, защото си викам, добре, поне щом Виктория се чувства предавана, значи не трябва да се чувства така. Обаче Вики след това се държеше много гадно. Тя не спря да мрънка, не спря да... Правилно ли разбирам сълзите ти? Опитала си се да направиш добро за някого, а то е било прието точно по обратния начин. Ами да, така се получи, но не мога да съдя, не искам да съдя, защото Вики е малка, тя има друг начин, гледа по-повърхностно на нещата. И тя психически вече не издържа за нея, пък толкова много пъти да чужда себе си, че си слабо звено и на нея не е повлияло добре. И тя ако не беше се подала на тая емоция, пък трябваше да стане да каже Силви, откъде пък да аз трябва да стана. В точно този момент трябваше да направим точно обратното, този скандал да го използваме в наша полза. Аз това го знаех и аз го казах и на съвета. Не знам дали било излучено. Аз казах на момичета, вижте момичета, в момента Ралица очевадно посочва на къде да тръгне, какво да правите, нали, за Калоян, защото той няма да използва грошове и така нататък. Обаче никой не искаше, никой не я чуваше, не знам как не я чуваха. И аз просто се водех на това, което се случва. Аз казах на Поли, трябва да го сложи за Калоян. Тя не знаеш къде се намира. Анджи, тя не искаше. Вики въобще пък не ме чуваше. Така, момичета, това трябваше да направите. И как ще се бориш в тази ситуация? Да, какво беше да много направиш? Странно. Докато на втория съвет, като отидохме, когато Вики, нали, трябваше, вече беше номинирана. Беше номинирана, защото Анджи не иска да се разправя повече с това нещо. Анджи каза, край, повече ми омръзна да тази коалиция да сплотява, не ме интересува, обидена съм. Вики да си ходи. Хубавайде. Станало, какво станало? О, ти там много се колебаеше. Ами за да, Вики ще защото... гласувам, после за Борисенко, пък после пак за Вики. Голямо чудо да, беше тогава. Да, беше много интересно, защото пак исках да спася Вики и се чуи дали да го направя. Чуи какво да направя. Да. Вики на няколко пъти коментираше за това, че твоето поведение е незряло за възрастта ти, неадекватно на моменти. Да, може така да е, така наистина изглежда. Ти за себе си можеш ли да си дадеш такава оценка? В тази ситуация, която бях опаднала, наистина изглежда малко от време на време, изглежда неадекватно, но то си има причина. Аз съм си имала моя вътрешна причина, която, както обясних сега, то това не се вижда от драги зрител. За това си това, да кажеш зад кулисите как са били нещата. Да. Неадекватно почна да става, когато вече това се случи с Виктория и, както казах, приех просто много навътре цялото това нещо и не се почувствах достойно да продължа напред. В смисъл, не трябва. Реално не трябва. Но в реалния живот аз това го знам. В смисъл, това го виждам. Това не бих направил въобще така. Но това... Явно тогава в тази ситуация излиза някакво вътрешно аз, което мисли по друг начин. Наистина си позволила чуждата оценка да те... Тя не е толкова чужда, това беше собствена. Накара. Ами тя е просто рефлексия на това, на отношението, което получаваш от всички останали. Все едно през цялото това време са успели да ти насъдят, да, че не трябва да стигаш до финал. Да кажем, спомогна ми това. Спомогна ми това, защото в мен реално това, което почна се случва с мен, от там нататък аз виждам и промяната в лицето ми, в отношението ми, просто не бях аз. Но сключи се една травма, която така явно стана от детството. Аз тогава казах и на синхрон, обаче още не знаех за какво става въпрос. След като излязох, когато вече по-ясна мисъл имах, когато се освестих, защото ми беше много тежко, не бях на себе си, така в живота си не съм била на себе си. Може би съм била два пъти по този начин.
Но просто си го продолях. Травма, която, знаеш, имаме си останки, сенки в живота си, които не ги знаеш, че са там, докато не се отключат и после те ръководят твоите действия. Когато си в такава ситуация, слаб, изнемощял, в такава среда недоброжелателна. Демоните излизат. Да, и се пречупва човек. На всеки може се случи. Да, даже не можах да разбера. Аз като гледайки сега, не знам, защото такъв хейт отнесох тези два дни. Мисля, на всеки се случва в живота си да изпадне в някаква ситуация на объркване. Дали да някой близък е починал, дали раздела с най-близък човек, с гаджет, така нататък. Всички имаме такива ситуации. Не знам, защо хората така съдят. Пак ти казвам, защото си в наистина изолирана среда, да, и това е доста конкурентна. А за зрителите, да. Ами, там това е много неясна сфера за мен с масовия хейт. Ма това е много лошо, защото искам да споделя тук, че имах една приятелка. Хората просто трябва да се замислят какво правят. Хората не са наясно какви неща вършат. Говорейки по този начин. Защото аз психически не съм лабилна. Мога да кажа, че съм много силна психически. Просто там е бил момент, в който се прекършил заради някакви неща. Но има хора, които не са много психически стабилни. Като имах една приятелка, която участваше в едно предаване друго. Тя отнесе много хейт. Хората по форумите изливаха жлъчта си като с кофе. И на нея ни понесе. И тя се самоуби. Така че съжалявам за което. В смисъл, хората трябва много да внимават какво правят. То хейт, то менталитет, който имаме тук, просто трябва да се спре. Аудиторията май няма никаква състрадателност. Да. Вика, няма състрадателност. Просто е такъв човек, така е научена, израсна по такъв начин, може би. Силвия, да се върнем към малко по да, дай нещо по-весело тук, да, че аз приготвил съм сега да обърна внимание на нощничката, моля ти се така. Нощничката вече обсъдихме. Вече съм съблякла тук. Да си поговорим за Анджи, човекът, който те е крепял в това племе. Какво точно откри в нея? Че така, ти сподели в началото още с едно сродни души сте били. Ами аз го казах май много пъти, че виждам себе си в нея. Когато бях малка, бях същата. Много здрава, много тренирана, много нахъсана. Но ти сега много си борбена. Много здрава и нахъсана и натренирана. Сега съм по-олегнала. Аз винаги се съпоставям, сравнявам с котка. Нали, знаеш, малкото котенце, като е малко диво, такова, диве, щуре. Вече като старее котката, само гледа да върти дупето, седне някъде, почине, завърти се малко, нещо на... И така. Е така лежерно. Но когато трябва да влезе в екшен когато коптата, трябва... да, пак да. Е звърче. Да. Танчи е мой образ като малка. И я приех много като детенце, много близка. Тя ти беше да кажеш, наистина оттеха. Тя е много мъдра за годините си. Има си тръски задяване, но те с времето ще се оправят. И затова е на младостта треските за дяване. Уникално същество е. Просто за мен Анджи е най-силната и в игрите. Тя ли е твой фаворит? Да. Тя е моя фаворит и аз винаги съм... Даже много се бяха доста, когато се предложи за елиминация. Била паднала на капитанството и не знам какво и съм му предложи там. Всички, всички много се зарадваха, даже и двете момичета от коалицията и пляскаха. Как да го разбирам това? Ти я разобеди точно в този момент всъщност да не гласува за себе си. А тя имаше тази възможност, когато можеше да даде гласа за себе си или за Калуян ли беше тогава. Еми ето тя такава грешка като мене прави. Тя си мисли, че нали, това е такова мисля на бойците, на войните. Аз отивам, какво стане. Да, влизаш в огъня, каквото стане.
На битката за спасение. Спаси ли Анджи? Пусна ли се наистина, за да можеш да си сигурна, че тя ще продължи в играта? Или до там ти стигнаха силите? Седях на тая дъска и гледах към Анджи. Много мисли се въртяха тогава в главата и преосмислих цялата игра, преосмислях ще това, което ми се случи, това, което направих, защото за мен аз се обвинявах до последно, че съм предала. Въпреки, че знаех какво е станало, аз се обвинявах въпреки всичко. И много ми пречи всичко това и си казах, нямам стимул, ако мога да по някакъв начин да помогна на Анджи да продължи напред, ще го направя, ако аз е писано да победя на следващата битка, ще победя. И това си казах, ако Господ е решил да остана, аз ще остана така, че не се притеснявам. И това беше. И си слязох. Това е много благородно от твоя страна. И не знам дали Анджи знае за тази постъпка. Анджи не знаеше, защото ние си бяхме говорили да... да не, никой от нас да не даде на другия, ако се случи да сме на битка. И така. На битката за... на елиминационната битка с Радо, определено му даде голям отпор. С Радо и с Павел. Да. Павел го изключвам, защото той доста бързо се справи. Явно така, паметта на певеца е по-различна от... А имаш при това друга битка с Маги? С Маги? Битката с Маги има. Ти там си беше... Добре, какво се обърка там? Кажи ми. Маги наистина е сериозен опонент. Да, Маги е сериозен опонент. Но и ти не отстъпваш по никакъв начин на арената. Две от най-силните жени, може би в този сезон, бяха на елиминационна битка. Знаеш, Иван, че след като се случи това на съвета, за мене някакси нямах много мотивация да продължа напред. Сериозно. И така. Това не те ли на хъса? Не си ли каза, сега ще се върна и ще им покажа на тези хора? Не. Не искаш да, да се връщаш в това токсично племе, обстановка? Да, беше много гадно. Искаш ли да си тръгнеш, когато беше срещу Радо? Не ми изглеждаше така. О, да. Бях физически бях много добре, но паметта ми изневери. Не искаш да ме слуша повече. Което беше много странно. И си викам, добре, искам да си ходя ли, защото така не мога да помня какво случва. Не, много бъркно ми беше. На всички битки, даже на тази с Маги, се въртях по едно време около въжете, чуих какво да права. Това може чувствах да... се много виновна. Наистина, сериозно чувствах се много виновна. Сега има ли причина, няма ли, не знам. Проста вина ми пред всяка играта. Добре. Сори. Сори. Аз съм си винала за всичко. Поема си вината. Всъщност, трябваше аз да си ходя на място на Вики в този случай, да се му продължа, а не някой друг. Това беше. Така е трябвало да бъде. Да, нещата са такива, каквито сме си ги наредили в крайна сметка. Не. На синхрон, когато си тръгваше, ти сподели, че цял живот си единак, обичаш да си сама. Да. Но си осъзнава нещо много важно с участието си, това е, че човек в крайна сметка не може да върви сам. Към днешна дата успя ли да промениш този твой мироглед и в действителност вече да не искаш да си толкова сама? Абе, аз съм малко странна птица. Забелязах. След Survivor. Моля спомня Survivor. Ми ти го казваш вече за трети път скача. След Survivor, когато излязох от Survivor, аз бях казала, че сега ми е време да се ожена, да имам деца. Как се забавляваш на тази тема? Така, слушам се. Имам деца, да си седна на дъто. То стана точно обратното. Аз почнах да пътешествам, да съм всички точки на света,
да се забавлявам още повече, да правя куп щуроти. Така че това в момента, какво казах там, не знам как ще се случи, дали точно обратното ще стане или наистина ще се срещна с човека. Това е божа работа. Всичко е божа работа. Аз чувствам много добре сама. Аз съм сама, живея сама, харесвам се сама. Това не значи, че нямам приятели. Аз имам хора, с които общувам и ми е хубаво да общувам. Но не мога със всеки. Но обичам да съм сама, защото съм повече по-креативна. Правя много неща и една връзка винаги ми пречи. Абсолютно. Как така ти пречи? Може би да си откривала подходящия човек, защото за мен е специално, ако наистина е правилният човек, този човек трябва да те вдъхновява. Точно. В противен случай, абсолютно съм съгласна, че ти блокира енергията, да, и не успяваш да си толкова центрирана, креативна, вдъхновяваща. Точно. Ти самата. Моят темперамент е такъв, че харесвам мъже, където са така темпераментни. А те много често... Които не са окриляващи. Не са окриляващи, но наоборот, те са дърпащи. Тук стой при мене, не можеш да летиш. И така. Ами, може би трябва да си промениш тогава. Мъжете, които търчиш. Скучно пък, да я знам. Еми, затова... Божа работа, ако срещна някой подходящ. А кажи ми на синхрон... Имаш един синхрон, който ми направи така силно впечатление. Ти каза, че нямаш деца и няма и да имаш. Това твое лично решение, че не искаш да имаш деца ли е? Какво е? Не е лично мое решение. Просто такава е ситуацията. Не знае, но защо. Всичко ме е добре. И хормони, и яйцеклетки. Направила съм си изследвания. Но нещо не се случва. Явно така не трябва да ми се случи. Може би Господ решил, че трябва да съм свободна птица цял живот. Да правя хиляди неща. А може и да се случи чудо. А може да се случи чудо, не се знае. Историята не е малко такива ситуации. Питам те не защото искам толкова да навлизам в личното ти пространство. Не се притеснявам, ти може да влезеш. Заповядай. Благодаря ти, много си гостоприемна. Тебе ще пусна. Защото исках да разбера гледната ти точка, дали познавам не малко жени, които са на по-зряла възраст и които казват, че не искат да имат деца, не защото имат здравословни проблеми или нещо такова, а просто така са решили. Да. Ами, мисля, че детето е Божи дар. Ако човек може да има дете и ако е добър родител, а не тези, където ги правят и после ги остават. Ако човек има такава възможност да си направи детенце и да му даде най-доброто, което може, възпитание, да отгледа нещо наистина, в което да му направи живота по-смислен, трябва да го направя. Не знам. Съгласна. Аз ако мога да имам деца, сигурно ще имам много деца. Да. Защото аз обичам, ме децата много обичат. Има съм много случаи на гаджета с деца. Децата им се влюбва в мене, иска да си остават, но не иска да се връщат при майка си. И после как се разделяш с тези гаджета? Не ти ли е мъчно за... За децата ли? Да. Е, приемам факта, сега трябва да се заминат с всичко. Значи не можеш да ги осиновиш, да, нали? Да. Кажи ми някоя интересна случка от игрите. Племената, от игрите, там нещо, което не сме видели. Да, има най-интересна случка. Понеже Радо, нали, беше проблема с бански и ножницата. И бях на стопанството. И аз викам, аз се метнах по един бански пред Радо. Викам, Радо, ще ми завърши тук бански. И му сядам така в скута. И той знам, се дърпа назад. А вика, ти ги шокираш постоянно. И камерите хвърчат и те около нас. Чакай да заснима всичко това. И Радо бяга, аз го гона покрай масата. И викам, Радо, стой тук. И той се хили, аз се хила. Ела, ви да ми върш бански, бе. И той много беше смешно. И само седне някъде, аз в негова скута и той бяга. А като децата беше това е вече след тази ситуация, в която той те обвинил, че прелъстяваш. Предполагам. Това е след тази... Да, и ти сега вече напукнал. Ами да му го върна, да, поне така и така. Не, вие наистина сте като Том и Джери. Да, ние бяхме много готи. Между другото, когато той си замина в мен нещо прекърши, аз направо не знам. Много бях... Много беше гадно, честно. Сила, искам да разбера повече неща за теб самата. Виж, аз в принцип знам доста неща, защото те следвам от доста дълго време, да. Но зрителите може и да не те познават в
различни светлини от Игри на волята. Затова. Първо започвам с една много моя любима тема, именно моторите. Аз отскоро съм мотористка, но да, ти не си. Следате. Но ти не си. Моля те, разкажи ми как се запали по моторите. Ами, то си ми е в кръвта, явно. Аз от малка... Ох, Радо, извинявай. Радо, трябва да я простиш. А, да, забравих, после да ти покажа колекцията ми от моето племе имаш? Съм събрала. Да, и сега тогава, що ме станало на въпроса, пък после ще продължим с моторите. Каква е тази колекция? Да. Какво ми, имаш тук? Много ми липсват, аз както излязах, всъщност, чакай. Първо искам да кажа... Какво? Само ти покажа. Аз виждам как прозира. Каква любов имаше между нас в началото? Ето, можеш да покажеш на тази камера. Ето. Радо е ухилен до ушите. Това беше ден едно. Преди да кажа за Вики, Вики, не гони, Вики, моля ти се. Имаше любов. И после стана това. Признавам си го. Обичам Радо. Та, много яко. Как се е появило това нещо? Ето. Ето, покажи го на зрителите. Ето, Радо, виждаш ли? Любов, от пръв поглед, любов ли бе да го опишеш? Това ще ми го оставиш ли тук да му го дам, когато да. Ми гостува? Да. А иначе другите, това са снимки, на, снимки са на участниците. Съм си направила бумче. Така. Просто... Знаеш, че рисувам? Да. Карикатури. Ма мръзеше ме да рисувам. Сега толкова много герои да мръзя, ма имам много работа. Така, това е... Ангел? Това е снимка на Ангел. Това е снимка на Ангел. Така. В екшен. Приличат си. Това е моята любима Миряна. Судоранка. Да. Мирянка ми беше много... Мисъл, ева на Миряна. Аз го казах веднъж, че е много силна. Те ме гледаха с подозрение. Защо казвам, че е силна? Миряна е много силна психически. Нея горката я мразиха всички. Тя обаче седеше и си говориш с всички седмици пари приятели. Ево. Това е Калуян, който винаги беше кисел, сърдит. Само цвета. Мислиш, че трябва да смениш и е едно син. Към едно. Кава, извинявай, ама. Да. Приликата е много голяма, наистина. Това е Каролис. Така. Детето чудо. Силуето. Да. Тук екипа се залива отзад. Аз не мога да се търпя. Това познай кой е. А сега де. Е, само че е в женски образ. Анджи! Питбулчето ми. Тай като захапе. Като захапе и не пуска. Опасен противник. Ама то е много страшно това питбулче. И нямаше по-хубаво в интернет. В принцип. Това кое? Това е Вики. Не. И това съм как аз. Това е сила след съвета. Това е сила по време на съвета. След съвета може. Ето. С по-големи цици тук. Кой е това? Е, това вече е Вики. Не е Пелипенко ли е това? Кой е, кажи ми? Това е Вики. Наричаха. Вики, много те обичам, да знаеш. И това е специалитета на днешния подкаст. Това аз ли съм? Не разбирам. Е, как? Ма не ми ли прилича на Радо? С пилето в ръка. Чикен специалитета. О, то пиш... Today special chicken. Айде, кокошкарни казвам, мина. Шеф готвача. Просто като го видях. Кокошки. Не можах с мустаците и с кокошките. Приготвя се кирата. Чакай, аз забравих, че Радо не мина изобщо. Ние толкова време си говорим за... Аз припомням сега. Боже. Това кое? С този влажен поглед. Не знам, не ме изпитвай, че аз постоянно вече бъркам. Това е Поли. С големите влажни очи. И романтичния за мечтан поглед. Това е... Вече това са другото племе, новите участници. Деси? Деси, защо е това? Каквото и да е това. Това е кобила. Така. Дива кобила, конче ми, защото е много силна. Тя е като кон. Бърза, скача, хвърля. И дива. И Гешев, господин. Ето той малко. Зоологическата градина, сори.
Гешев в началото повече приличаше... Не, към средата на играта повече приличаше на Тимона, ама май към края пак започна да прилича на Пумба. Гешев тази резиденция. Проклятието към стигна. Охрани се, Гешев, за предколедно. Тези ще ми ги оставиш ли сега да ги предам специално? Даже може да ги разпишеш. Добре. С послание от силовето. Ще им ги давам, обещавам. Кажи ми сега, връщаме се към тези мотори. Да. Ти скоро си купи едно много симпатично Кавазаки. Да, нали така. И още чакам, той моят мотор замина вече. Ама ти трябваше да ме научиш на едно готино трик, че аз гледах как се завърта мотора, как го обръщаш на степенка, как не ти тежи този мотор бе жена. Аз съм като то бръмбара с карабей, дето влачи там онова нещо. И се боря с мотора, не мога да го завъртя, даже и по нормален начин. Ми, не знам. Как научи тези всичките трикчета, които можеш с мотор? Е, както знаеш, не съм в парамладост. Много години сме от нея. Имала съм много години да се науча на разни неща. Снимала ли си много... Знам, че си и мотокаскадьор. Снимала ли си с мотори много сцени? Чак много сцени с мотори не съм те снимала, но съм снимала като каскадьор в киното, както тебе. А други неща правила ли си, освен с мотори, други каскади? Да, да. Нормалните неща, бойни сцени, падане, хвърчане, прибиване, бой и така нататък. Прей как не сме се засякли? Ами, не знам ти от кога се занимаваш с това нещо? Еми, в залата съм от 11 години, но снимачно, да кажем, 6-7. Еми, аз горе-долу 6-7 не съм в България и съм справила почти да снимам. Кажи ми, ти сега живееш основно в Германия, нали не, така? Не, съм насякъде, общо взето България, Германия, Индия. Индия? Да. Какво правиш в Индия? Зимата изкарвам в Индия. На топличко? Да, на топличко, в Гоа, не в Индия. Хората много бъркат Индия с... нали, знаеш ли някакво представлява, обаче Гоа няма нищо общо с другата част от Индия. Гоа вече малко наближава тип Бали. Mm-hmm. Да, много готини места има, партита, хубави хора, спокойствие, можеш каквото искаш да получиш там, свобода. Така свобода, където на друго място няма. И през цялото време си изкарваш прехраната с карикатури, предполагам, да. Където и да отидеш по света. Да, даже сега в Индия може би ще се наложи да... Не ще се наложи, просто ще... може би ще работи там, точно това. Нито е. Ти да. Си каза, че доста бързо ги правиш. Скорострелни карикатури. Как ги рисуваш да. Толкова бързо тези неща? Научи се. Да. Защото когато заминя за Германия, така ме... Просто това ми е бил пътя. Няма нищо случайно в този живот. Срещнах човек, който рисува, той пък ме запознае с други хора и тези други хора, които са ни от най-добрите в Германия, пък ме научиха да рисувам. Тоест... как трябва да изглежда. И аз 2 месеца денонощно рисувах и за 2 месеца си станах... Започнах работа. За 2 месеца започнах работа в Германия. И то доста. А мислила ли си да останеш извън България, някъде да живееш? Аз съм живяла на много места. С години в България може би по-малко съм живяла. Но аз обичам България. Обичам си хората... въпреки тези, които хейтат. Обичам нашите плани, обичам въздух, обичам всичко България. Където и да отида, аз винаги се връщам. Няма как да завинаги се махна. Просто като нашите идиоти няма никъде по света. Зависи. Много ме изненадва отговора ти, защото ти наистина звучиш като човек, който е... няма граници. Дете на света, да. Да, дете на света. И в същото време ми казваш, че има граница, която би искала да останеш в нея. България. Ама аз не оставам. Ти не оставаш, но се връщаш всеки път. Е, връщам се, защото тук ми е дома. Един ден, ако се случи това хубаво събитие в живота ти, да имаш семейство, къде би искала да отгледаш деца, ако има такива... Или не си мислила?
Е, не съм мислила. Аз по принцип нещата ги решавам на момента. Така че ако това ми се случи, тогава ще го решавам. Не си правя планове въобще. От днеска с другата седмица даже ми е трудно да си направя план. Защото винаги се променят нещата. Добре, кажи ми какъв мъж трябва да търсим за силовето. Сложна работа. И ти ли не знаеш? Ти знаеш какви не трябва да... Не, не, аз знам какво ми трябва, но то е много, много трудно. Просто човек трябва да има доверие, че... Просто трябва да ми има доверие. И да ме остави да летя. Те не се срещат много от такива хора. Да, не се срещат. Защото един човек за до мен трябва да бъде по-силен. По-силен от мен. Това значи, че трябва да е мъдър, трябва да е наживял нещата, трябва да гледа по друг начин на живота. Добре, тези искам рамки... да те попитам нещо, което и аз имам така сблъсък с такъв казус. Позволяваш ли на мъжа до теб да е по-силен от теб? Ако е по-силен, да го разгърне потенциала си. Ако е по-силен, го позволявам. Даже искам. Ако мога по някакъв начин да помогна този мъж да е по-силен, мога да го направя. Имаш ли такъв човек до себе си сега? Не. Ти казах, трудна работа. Но не е невъзможна. Да, наистина не е възможна. А кой е Кристоф? Кой? Кристоф. Защо? Кой е Кристоф? Питам теб. Аз нямам нищо с Кристоф. Защо? Кой е Кристоф? Не знам, питам те. Нямам нищо с този човек, защо? Добре. Само питам, не знам. Така. Точно му дърпа мушите. Какво е направил? Няма човек до мене, хора. Силовето е свободна, не се притеснявайте. Въобще не съм свободна, забравете. Е, хубава работа. Така ми харесва. Нали сега? Ти не ми ли гледаш клипчетата в Инстаграм? Силове, аз и за тях между другото ще те питам. Ти си много провокативна в социалните мрежи. А за глупостите говоря, не за... Не срещаш ли някакъв хейт от точно от тази гледна точка? Има ли, не се ли появяват някакви злобни женици, които да си кажат, но а тая пък за каква се мисли? Е, сега покрай игрите някакви лелки се появиха, където започнаха да хейтят под видеята и снимките. А преди това не е ли? Разбираемо, виж сега. Ако хората не виждат по-далеч от носа си и не виждат по-далеч от рамките, в които са, ще хейтят. Вярно е. Така е. Винаги ли си била толкова освободена? Да. Да. И не само. Не, всъщност аз както ти казах, съм малко странна личност. Какво имаш? Хем съм освободена, хем съм и скромна, хем и съм притеснителна понякога. И аз не мога да се разбера. Хора, ако имате един психиатър, психолог, може да ми се обадите. Имам нужда. Търсиш контакти за добър психолог. С... Добре, Силове, връщаме се обратно на Игри на волята и по-скоро за началото на Игри на волята. Добре. И кастингите. Да. Как реши да се запишеш на кастингите? От скука. Е, нали каза, че ти имаш толкова много неща да правиш, като си сама? Ами в Германия? Тогава си била във връзка и... Не. Ти е било много скучно. В Германия живота не е много интересен. И аз имах време да гледам всяка вечер предаването. И поради тази причина се запалих. И като видях запишете за кастинг, аз бях първата си, на която се записала. Веднага направих теста, съглобих едно видео, изпратих го и ги чакам да се обаждат. И така. Очакваше ли да ти се обадят всъщност? Очаквах да ми се обадят, разбира се. Все пак не е толкова често срещано жена на 45 в такава добра форма да им пише, да замете ме и така. Вярно е. Хубава самооценка имаш за себе си, да. Определено. И как протекоха тези кастинги? Ох, много зле е първия кастинг. Защо? Защото аз спрял да тренирам много години. Ма няма 15 години. Тренирам, обаче за мен само поддържам тялото. Да. А това знаеш, че не е достатъчно за да отиш на такъв тип състезания. Плюс това последните 2 години се бях отдала на шах и по цял ден само това правих и въобще не ми се тренираше. Първия кастинг на стадиона,
имах някакво средно ниво. След това на самото интервю трябваше една тръба да мина такава 3 метра, може би беше. Mm-hmm. Едва ме минах 4 пъти. Едва ми я минах 4 пъти. Сериозно съм. Извинявай. Не беше ли точно ти тази, която трябваше да минава наказателните обиколки през арката? Това последствие. Едва минах 4 пъти, даже си помагах последните 2 пъти с крака. Като ленивците. Да, много лошо представяне. Да. Та, като видях, че за нищо не ставам, реших, че така и така ми се скараха сила, ние ако те вземам, ти си тия 20% за сила, къде имаш? Как ще вървиш напред? Викам, няма проблем. Аз знам какво правя. И хвана да тренирам. И бях очудена от това, което ми се случи. Но освен, че си върнах силата от едно време, аз даже станах и по-силна физически. Аз 20 пъти не съм се набирала в живота си преди. 20 да. Пъти? Мисъл, аз много почнах да тренирам, да тичам, да на фитнеса, да се набирам лицеви опори, такива неща, които базовите. Планината тичах тук почти всеки ден. Двуфазово, трифазово тренирах 5 месеца. Браво, бе. И яко. Само това беше. И аз даже чух на себе си, викам, леле си, каква мотивация имаш. Пример. Върнах си във чист форма. Пример. Ми ти толкова дълго си починала, съхранила си сирите. Аз си починах 15 години, сега за 5 месеца. Браво. Как пък да не си дадеш зор? Много ясно. Ева Силвия. Браво, Силвия. За годините си. Скъпи зрители, ако и вие искате да се запишете на кастинг, знаете къде е мястото. nova.bg/игри. Ти, ако ти се даде възможност за All-Stars... Не. А сега де. Ще ме направят пак много да не искам. Извинявай. Категорично ли си? Ако сега ти се обадят и ти кажат, Силве, каним те на една кастинг битка тук да поиграеш малко на арената. Няма ли да ти се прииска? Тия мъки, къде пак сега ще се вра между шамарите? Виждам, че още ти е прясна емоцията, обаче има едно такова дяволче в очите ти, което не може да ми даде категоричен отговор. Това дяволче ще седи там и на 80 години, като стана ти 80 години, ако ми се обадят, ще кажа, беше пробвам. И като ти звънна, ти дяволче ще каже, ало, здравейте, тук е секретарят на Силвия. Да, тази приема. Шизофренията в мен ще се отключи. Аз казвам, не искам, обаче другата каза, и искам. Така че ще видим. Силвия, аз имам един подарък за теб. Това е официалният мърч на Игри на волята. Ето така, може да си носиш тениската, докато спиш вкъщи, за пижамка или навън и да се подсещаш. За хипотетичен All-Stars. Извинявай, Радо. Благодаря. Много е готина. Супер. Имаш ли финални думи към зрителите? Искаш ли да се обърнеш към тях по някакъв начин? Да. Мили хора, помислете си преди да се запишете за Игри на волята. Не е за всеки. Въпреки, че изглежда лесно, какво се случва там, просто си нямате на представа. Така че трябва да сте много подготвени физически. И психически. Със сигурност. Mm-hmm. Изобщо не изглежда лесно. Наистина, това, което виждате, 20% от това, което се случва. Даже по-малко, може да. Би. Преди да... Така, че ще видя и вашата лудост. Моля ви се, запишете се, да ви гледаме сире на вас. А ти ще ги хейтиш ли после в коментарите? Аз това не мога да разбера. Хора, аз ги гледам всички тези хора. Те са, ние сме ни актьори, които отиваме там, играме някакви роли. И после си излизаме и... Повечето тия хора даже не са и толкова те там. Това всичко е влизва на социална, един социален експеримент и те случва неща, които в реалния живот не се случват и ти започваш да реагираш по някакъв начин, който не е присъщ за тебе. Има го и този момент. Повече разбирателство да. От зрителите. Гледам ги сега хората, забавлявам се с техните глупости, с моите глупости, с на всичките идиотщините. Радвам се на тия, които показват нещо готино, но никога не мога да хейта някой или да кажа толкова. Не мога. Хора сме. Само ще ги гледаш и ще ми гледаш. Аз им се радвам на всички. Даже и на Стано Бърклаците много ме кефат. Всички ме кефат. Той ме. Е велик, ма. Как... Велик е. Чакай. И Кралев, искам да те и Кралев питам... много готин. Вие без него това предаване нямаше да е интересно. Това са таки гор... Трябва да ги уважават тия хора. Трябва да им се радват, да ги поощряват. Ето, бъди такъв, къвто си. Готин си. Значи, искам да те питам за Стан. Ма така ти светнаха очичките, като влезе той в племето на храбрите.
Еми аз с тия деца около мене видях един човек с брада, такъв изгледаше, нали, вау. Искрено съм се смяла на тези моменти, в които с племето така доста го обсъждахте. Радо, Радо, горят ти ушите след този подкаст. Сигурно да. Се чудиш кой те споменава. Беше забавно. Всъщност аз отидох в Игри на волята и се забавлявам. Обаче не ми се случи. Не ми се получи. Почнах да страдам. Страдалчица. Ми не винаги се случва така, както сме го планирали, но пък ето и... Може да се разгърна. Това е преживяване, което няма как да имаш. Не, няма наистина. По друг начин, освен ако не се впуснеш в него. Да. Силове, искам да ти подаря още нещичко. Аз съм пълна с подаръци днес. От дерматологични лаборатории Авен имат кремчета за теб, с които да можеш да се погрижиш за кожата на лицето си. Много благодаря. Знам, че си жена, която се грижи за това. Със сигурност. Да. Е подарък, който след Игри на волята човек доста нужда. Добра употреба може да влезе. Мане, мане. А за белези нещо имаш ли? Нямам. Но виж, има хиалуронова киселина в кремчетата, така че може да свърши работа. Аз ти подарявам моите любимци. Благодаря. Да ще бъдат предадени на съответните собственици. И може би трябва да прегледам пак подкаста, за да ми кажеш кой къде не беше. Че... Че... Еми, някой ги обърках. Да не взема да дам грешната снимка. Добре. На неправилният собственик. Нищо. Благодаря ти много, че беше мой гост. И аз ти благодаря. Надявам се да си се чувствала комфортно в моята компания. Аз се чувствах доста добре и искам само да ти кажа, че виждам доста прилики между мен и теб. Няма да задълбавам в повече подробности. Знам. Само едно нещо ни е разликата. Кое ни е разликата? Радо, извинявай. Само... Каква ни е разликата? Трябва да го кажа сега на слушание. Ми не знам. Ето, може да е лично. Срамно ли е? Добре, айде ще ми кажеш. Скъпи зрители, много ви благодаря, че останахте до края на нашия подкаст. Можете да ни гледате в YouTube, в VBOX 7 и... къде друга да беше? В Nova Play. Ей, за малко да забравя. Имаш нужда от хапчето ти. Искам също да благодаря на нашите скъпи партньори от дерматологични лаборатории Авен, които направиха този епизод възможен. До нови срещи! Чао!